пак ще взема една пица и ще си пусна един сериал сега. Бързо. Ко правиш тук? Влязах в душата. Ма то е затворено, как влезе? Няма проблем, то беше отворено. Аптеката е затворена, айде. Не се притеснявай, щом затваряш, аз набързо едно, 2-3 неща ще си взема. Няма да ти бавя душата, айде. Добре. Голям задох душата. Стопли са този време, направо едва ми издържам. Ти не го гледай, че така пече. Знаеш ли какво студено отвънка? Тук как издържаш този задох, не ти знам. Печка за студен вятър нямаш ли? Какво ще искаш? Нещо за топлото време дай. Какво е това нещо за топлото време? Нещо за слънцето дай, душа. Противозащита от слънчев удар нямаш ли? Слънцезащитно мляко ли искаш? Пие ли са то с нещо? Не, мажи са. Не, дай ми нещо за пиене, че ми изсъхна устата, душа. Анален разтвор за пиене нямаш ли? Какво? За устата дето. Анални витамини, не знаеш ли? Дето се разтварят, ма. Не знам, нямаме, свършиха. Явно много кисема тука. Сега се сетих, душа. Течен асприн, течен. Течен аналгин ли искаш да кажеш? Даде, аналгин. Докато се сетя как се казваш, иначе... Имам. Дай ми. Ето. Не от осма. На барабошки нямаш ли го? На какво? На барабошки, на фашкийки дето. Едно малко кръгло сцепка по средата. Кажи го как се казваш, има. Кажи го, ма. Таблетки. Не, апчета. От устата ми не иска да излезе. Да, имам хапчета. Ама нали искаш и течен аналгин? Даде течен, ама на таблетки го дай. Това ли е? Чорап с разширени вени за ляв крак до коляното имаш ли? Не свърши. Само за десен крак ми остана. Ко да ми дадеш тогава? Не знам какво да ти дам, айде моля ти се по-бързо, защото... Докторе, кажи какво да го правя то с коляно душа. Не съм доктор. Значи они ден, вчера, скочих на високо от един ограда. И си паднах на краката, баш. Направих нещо на то с коляно. Трети ден вече не знам какво да го правя, ти казвам. Ама на втория малко се поправих. И сега вече на третия хептен вече нямам връзка с коляното. Това мазил ти препоръчвам за коляното. Кач пара? 10,80. Мина ми вече, устай. Това ли ще е? Не, искам да ми предпочетеш нещо за окисление на мозъка, душа. Не разбирам. Нещо за изросяване на мозъка. Стягаме главата от дъжд на вятър като валима. Какво е това? Ацефеин. Не го искам тос. От 8 сиви свят. Махай го това. Дай ми парацица му. Стриптиз за гърло с мед и лимон имаш ли? Имам. Какво му е разписанието на този хапче? 3 пъти на ден по едно. Смучи се. Мога ли да дишам докато го смуча? Можеш, да. Добре, дай ми още един тогава, един пакет сламки. Нямаме сламки тука. Хубаво, айде остави, аз ще взимам от някъде другаде. Друго ще има ли? Един капки на уши с апокалипсис ми дай. Нямаме такива капки. Вазелин нямаш ли? Визин? Да. Имам визин, ама то е за очи. Знам, не се притеснявай, аз на носа ще ги капя душа. Дай ми. Ето. Лекарство за глисти ми дай. За деца или възрастни? Де да знам, не ги знам какви са. Ето. Отрова за мишки имаш ли? Не. За плъхови? Не. Каква отрова имаш? За какво ти е тая отрова? За мъжа ми, ма, душа, за мъжа ми, ма. Дай ми нещо да му фърлям отровата, да се отървам от този писна ми вече, ма. Това ли е? Айде, капала чершин. Това ще бъде. Кач пара всичко, душа? 118,50. Отпуска няма ли да ми правиш?
Това е с отстъпката, госпожа. Добре. Чакай. Госпожо, няма ли да си платите? Как нали ти ставих парфюмно? И какво да го правя аз сега този парфюм? Какво ще го правиш? Ще го продаваш, ма? Ще го слагаш тук да си продава. Ето тук горе. Аз ли да ти лъжа как се прави я лъж вериш? Ето тук го слагаш да ми скара очите на клиентите, бабите като идват. Слагаш му една ценичка отгоре 118 и колко беше? Ето тук го. Госпожо! Няма, слушай ма сега, душа. Слушай ма да ти казвам. Гледай сега. Тук виждаш ли какво пише? Бос, виждаш ли? Знаеш ли колко пари струва това? Дори не е оригинален. Ана, Баксана, как да не е оригинален? Това е оригинално, ти сляп ли имаш на окото? Това е крадено, душа, не е като унес, дето ги продават по улиците. Плюс това гледай какъв оригинален опаковка има, това знаеш ли какво значи тук кръгчето? Ама то дори бос не се пише така. Ма, че си нахал на начи. Айде, хубаво ще видиш сега. Айде, това от мене. Още един ти давам подарък. Чисти смешки, добри приятели сме. Тръгвам аз. Ма не може така, трябва да си платиш. Какво да си плащам? Нали каза като идвах, че аптеката не работи, ман? И хептен ни сперках ти вече. Айде, няма време. За остадието, анален разтвор нямаш ли? Не знаеш ли каквото? Анални витамини. Какво? На барабошки, на фашкийки, дето. Малко кръгло сцепка по средата. Дето малко кръгло сцепка по средата. Чорап с разширени вени доляв. Какво става, бе? Газмазгол за гът... Душа, дай ми ампули за растеж на зъбите. Какво да го правя сега това първи? Чуй. Трябва просто да успокоиш. Хот-дог имаш ли? Какво? Тайлол хот-дог имаш ли? Не, няма. Скъпи предпочитатели, много ти благодаря, че гледа този видео. Не забравяйте да си абонирате за канализацията и да ми ритнете камбани. И да напишете коментар и да дадете по един лайк. Да, много е важно това. Благодарим специално на аптека Виола, Бургас, Меден рудник, за осъществяването на тези лекарства, на това видео. Ще си тръгвам аз, че имам да продавам и първо остави лекарствата. Нищо, те от вкъщи си ги носят, душа. От вкъщи си ги носят те си. Тръгвам.